Cenata, adică, ca coișenea, ne-au vrut lume. Că cervilul slaga, e ca mir, ca hubov, e ca cervilul slaga, și ce slaga mai. Ne ca poda brem, sam parima. Tu ca e ca baikala, e puțină, e ca 3 mese stăla, ce poți scara pa. Unii e ca hora să mă omcet, a, ne, a, ne, a strahum. Cam asta sunt gotov. И мой приятел Чирогов говорит, я сам никак готов. Помните само. Другите этика. Серед на гащите. Мы не на всякий раунд. Аз им корешки. Аз не страху. 11 часа вечерта, мутлайка съм приял, аз пробичен факт сам. Запаля ги касели, ето са гроба, свечки, мозайка, патрона обади да мане, а така бе, гляне се. Викам, чакам мозайка да засъпне, викам, да ми е. Не ти ли страхуваш, викам, извинявай, че се стана. Е, би мамата, викам, аз не ми интересувам. Аз не се плаща, викам. Откъде се направя?